Да, ще Марко, честито, баба, не съм. Баба, да, мерси, ама аз идвам сега и съм малко заед. Виж колко славна Станислава. Станислава славна, ама Петя и. И Петя на славна. Айде, Петя! Айде, Петя! Браво! Влез ръцете да пляскам днес. Трябва една свирка да взема да свиря. Ще се поиграй по нещо друго. Абе, вчера реших да подрежда Евангелие. Кога да чакам мозъката да цека? Браво! Айде! Айде, задържай! Задържай! Направо. Браво, браво! Браво! Опа! Браво! Тя нещо какво някаква празна. Честно, да ги стиска е така, такива цреби. Стига де. Браво! Браво! Още веднъж нищо. Браво! Браво! Опа! Що с Лимек, как ти се хвана на мене, че се не мога да... Не е причина. Татко! Бащата на Капко, какъв ми да не знам, не ги разбирам аз бе човек. Както и да разбрам. Свата. Браво! Браво! Номера е било, Браво! ние влияем, свалиш водомерите, Айде! някой ги откраднал и ги прави. Той е номера, казва. Ама аз докато се усетя. Той на пътя е водомера, на тротуара. Една метална плоча, маха си да там е водомера, аз там да ходя на тротуара. Няма почивка тук. Тук е гърч и игра. Какви са тия почивки? Съседите ти казване. Айде бе си си. Браво! През души, през крака, отец свади. Какво стана? Не, нещо май върна център ли или крачки ли? Крачки, може и крачки да. Прави крачка и тогава си Петя, стоиш там? Браво! Тройка ли бе? Да, тройка. Крачки нямат пътък. Нещо ще са твои. Абе, мъж ще смятам 16 години, аз направя... Тя даже май няма 14 години. Айде, Петя! Айде, баба! Браво! Браво! Бравичко, направо на Ръка. Тя ще иде. Смята ли са двете? Да, смята се. И още една. Айде, баба, да работа. Мале! Браво, бе! Браво, бе! Ма чисто, бе! Викат кашкавалч. Тук бяга кашкавара Това на е Петя. без заснето. Да. Давай. Кашкавал. Айде! Стояне, здрасти! Чувам гласа, па не може да можахме да се видим. Айде! Къде е Мето? Мето къде е? Събота. Мето, що си там, бе? Мето, не си в групата тук, те. Не чува. Айде, дай на Петя, бе. А, той и ти е добро.
Второто и Фаул. Вие казвайте какво е, защото като влезем в час. Но виж край, бе. Температура. Ние сме най-бурната група, те ли се оказва? Еми, да, ние сме най-голямо. Сиска няма мърда. Браво. Ай, още веднъж. Там няма прошка. Точа ли сиска, няма прошка. Те продължават да ги мачкат обаче. Един кош ли само са вкарали? Това на 20, то не е интересно. Другите, кои са Тя почна много да отслабва, много бази две разлики. Вие от две. Вече накрая. Айде, Петя. Дай, подай, а така. Айде, ти защо? Браво. Ау, ау, ау. Айде, дай. Още веднъж. Още веднъж. Айде, добре. Петя добре изкара обаче. Малко се успокоят. Тя до там няма ли? Не, не без малко. Айде, си то. Браво! Обаче Петя трябва да прави опити от далеко, защото... Браво на нашите. Те направо ги разтаковаха, бе. То бива с така касапница. Този път не се, да. Браво на тренировка. Аз си казах, че много слабо отбори се пази. Опа, той беше. Пак им извика. Сама си. Ай, Лисе! Браво! Със скоро. Ти не знам отбор ли е, другото какво е. Дано републиканско да бъде тук. Въпреки, че надали ще се съгласят, ама те най-готина. Няма така. Те се планираха децата, да. С 2 точки само. Опа. Какво стана? Спечели си фаул, какво стана? Печи топката за. Петя се е фалира. Браво! Ивон, Добре, ама в момента не мога. Служи е тук, или ми е сгани на 2 в джоба да се сложа. Също става. Сериозно ли, бре? Кому да знаеш? Тя много прасна. Аз съм тя. Сама себе. Да, беше. Сама се. Сигурно точно така. Ти си я заработи, ти си я вкара. Ето Не, е. ама тя не ма видя. Това много нарочно ще дава. Ама и да ни е пусна, докато ни за топката не остави. Браво! 54, аз... Оле, те не могат да фигнат топката тези деца сега. Да, имаш наистина оттам възможност. Браво! Айде, съвсем се самичка. Браво! Те вече даже не се изтеглят назад, защото то няма смисъл. Да, без си на дрибал играят. Трябва по-бързо да се мисли за вече. Беше сега свободна, не да вече късно. Късно. Браво, е! Ай, браво! Ще направо. Никой не го пресече. Те не бил, че влияят някъде настрани. Да, всичките обърнати към. Тя май само Станислава пази, другите стоят умно. Що не пазят? Това много пойде от пазани също няма да ти кажа. Те западат сами. Да. Не, тя има право на 3 крачки преди да стреля. Тъй, че на първата стреля. Тук сигурно имаме някакви като чуем. О, аз забравих ти кажа, аз видях също. Аз забравих също. Хайде, Вали! Тъпичка се! Пау!
Нали? Той тренера ни са кефи, че много ги натискаме цялото семейство, така семейна подкрепа, вика, няма да играят. Тя се взема нейното. Ще отнесе с топката. Петя тръгна с топката и детето. Да го носи към коша. Просто съдията Костов, ако ни беше изсвирил спорна... Браво! Браво, браво си! Още стани стредаш! Ай, Петя! Ай, те пуснаха вече с тройките, защото то няма. Настъпала е линията. Много разко... Защото най-вероятно няма две леки, искам да ти кажа. Бялото големява, нали? Браво! Май ще бягат, тъй като гледам тия спуснати кошове. Третата точка е изпусна на тренерския план. Всичко ще стреля от тройката, явно има заповед отгоре да се стреля от тройки. Айде, това снима ли? Как е изкара? Аз мисля. Някъде съм там. Ама сиска нещо, трябва да смумрят такова. Какво под кожа стои и ни ми вкарва? Са тия работи. И фал ще стрелям. Снимай. Те сигурно ще ги пусна директно, да ти кажа. Те нашите не се измориха много. Браво! Още не продължават. Ай, си. Петя си прибра паса с едно чи за нея. Да? Како да се бъркаш, може да е не... Няма го знам го Цецо как да се бърка. На всеки път е на състоянието на децата и зато ти казвам, че има нещо. Айде, Петя! Nije свършила третата част. Нужно са кърпи. Стъпват на края на пръстите. Има хубави. Да бъдем да помагам нещо на носа я. И много случи. Един викен много съм На линията си. Сега досведе сега. Настъпила си. Петя, ще има такива хубави чорапи и такива хубави маратони. Маратонките са изпратени от щатите. Тук Чичо и Марти. Чичо ми си братовчета и си къв си. Братовчета и Марти е организирал доставката специално. Как? Бати чорапите са Не, това не са чорапи, батко. Това са наглезенки. Ти са професионални наглезенки. И двете имат. Само горно. Да. Те от големите са. Да, едни такива специални са, произвеждат ги Могат да специално. ги правят. Ама има и едно такова като пластична осморка с слава отгоре. Всичко могат. Защото Петя беше изкълчила глезен, 2 месеца ни тренира. И сега и двете играят с глезен. Ами защото те казват, че много са били глезен. Тя и твоята с глезен. Там на щупения ли? Единайсти номер няма. Точно, той ще ти Те са американските. Браво! Те даже не разбраха какво стана. Да. Защото нямаме наглезенки.
Не можаха да разберат, че с някаква атака се развива. Някой че вкарвал кош, докато те там си говорят. Браво, браво. Ай, браво! Поне 10 точки направете. Поне. Да им... Интрига да има. Интрига. Поне да има интрига малко. Пуснаха на мръсно време, защото то няма смисъл. Те са зелени, мара. Ти са еднакви, бе. Ще кажа, че са сестри. Айде имат възможност. Браво! Браво! Това е атака. Това е красива атака. Седмака.